Аз може да се заглуша сама, защото съм на работа и ако влезе някой, ще се заглуша все пак да не слушате някакви разговори. Това е както вие си се предпочитате. Искам да кажа, че може да ми задавате въпроси Добре. по време на презентацията. Добре, аз ще се мютна, за да не чувате разговори тук по стаята, ако някой влезе. Добре, добре. Добре. Започваме. Днес ще ви говоря за някои нововъзникващи инфекциозни заболявания в дивата природа. Т.е. заболявания, от които страдат животните. Те, разбира се, са много тези заболявания и зачестяват с всяка изминала година. Тоест, аз абсолютно нямам претенции да ви разкажа за всичките. Това няма да е възможно в една презентация. Но ще ви дам някои примери и ще поговорим за това какви са причините броя на нововъзникващите инфекциозни заболявания да се увеличава и какво ние можем да направим за тяхното или ограничаване, лекуване или предотвратяване. Но преди да подим на всичките тези въпроси, аз искам един най-елементарен въпрос да повдигна. Защо изобщо ни е необходимо да опазваме природата? Аз обикновено тук провеждам дискусия с учениците. Не виждам сега малки ученици сред вас. Предполагам, сте чували вие за екосистемни услуги. Има ли някой, който не е чувал? Май не. Добре, т.е. няма да обяснявам в такъв случай подробно. Имаме си възрастна публика. Ако някой гледа след това, ще каже, че екосистемни услуги, това е термин, който най-общо описва благата, които ни дава природата. Тоест, ние винаги сме знали, че природата ни осигурява много неща, на практика всички неща, но в днешно време изследователите се опитват малко повече да категоризират и околичествят всички тези блага, за да може по-лесно да се осъществява комуникацията с бизнеса и по политиката. Тоест, смята се, че когато ние имаме ни цифри по отношение на това какво ни дава природата, ние по-лесно можем да управляваме територията, така че да е добре и за двете страни, и за хората, и за околната среда. Какви екосистемни услуги ни предоставя природата? Първото и най-основното, разбира се, това са преките блага, които ни даваме. Ние оттам взимаме храната си, взимаме водата си, взимаме чистия въздух. И непреките екосистемни услуги са най-общо взето начина, по който ни кара да се чувстваме природата. Ние когато сме навън, сега съм сигурна, че на абсолютно всички, дори хората, които не са планинари или подчертани пътешественици, им се иска да бъдат навън. И ние сега много добре осъзнаваме, дори тези от нас, които не се бяха давали сметка преди, че на нас това ни е необходимо. На нас ни е необходим контакта с природата под една или друга форма, за да се чувстваме щастливи. И е хубаво нещо това да не го забравяме. И след като природата ни е толкова важна за нашето оцеляване, физическо и психическо, е хубаво и ние да правим нещо за нея. Най-големите заплахи в днешно време за дивата природа какви са? На първо място това е унищожаването на местообитания. Дали заради строеж на магистрали, заради урбанизация и като цяло човешката популация, знаете, се увеличава, имаме нужда от нови територии, нови ресурси и по време на този процес често унищожаваме много местообитания, там всичко, което живее вътре.
Между другото, тази снимка от Западен парк, където в момента извънредното положение се използва за малко унищожаване на местообитания, може би е добре обществото да си дава сметка за проблемите извън коронавируса. Не, че коронавируса не е важен, напротив, но всички останали неща не спират да съществуват по време на извънредното положение и ние не трябва да ги пренебрегваме. Втората по значимо заплаха за биологичното разнообразие, която е на по-малко хора известна, това са заболяванията в дивата природа. И в днешно време те са толкова по-зачестили, че вече са на второ място по важност, по сериозност на заплахата след унищожаването на местообитания. Тук на тази снимка съм ви показала пример за три. Тук имате едно заболяване, то на английски се казва Rapid Ohia Death. На български не ми звучи много добре бърза смърт на охията, но това му е буквалния превод. Охия е името на това дърво, което е местно за остров Хавай. На тази снимка виждате змийската гъбна болест, при змиите, логично, която е проблем в Северна Америка в момента. И долната снимка с жабките, тя илюстрира едно заболяване, наречено хитридиомикоза, което засяга земноводни. И аз всъщност искам да ви разкажа повече за него в тази презентация, защото то е първото такова инфекциозно заболяване в дивата природа, което става глобално. И едно от първите, които предизвиква толкова голям научен и обществен интерес и карат хората да осъзнаят сериозността на този тип заплахи. Сега, защо тези заплахи стават по-сериозни? Повече ли стават заболяванията, повече ли мутират, щатското ли правителство, китайското ли правителство се занимава с генно инженерство и пуска разни вируси? Ами не, просто това си е естествен резултат от процесите на глобализация. Прехвърляне на заболявания от животни върху хора, от хора върху животни, пренасене на заболявания от едни видове, от които страдат други. Това се е случвало абсолютно винаги. Абсолютно винаги ще има патогени, бактерии, вируси и гъбични заболявания, а те никога няма да изчезнат напълно и винаги ще мутират. Това си е един естествен процес, част от еволюцията, който ние няма как да спрем напълно каквото и да направим. А може би не би и трябвало. Въпросът е какво е различното днес. Различното е, че пътуванията на хората, включително към най-отдалечени точки на света, са се увеличили от порядъка на стотици и хиляди пъти. Тоест, ние просто имаме една много по-голяма възможност да пренасяме причинителите на заболявания пътувайки, по-често това става ненарочно. Също така с международната търговия на дървен материал, на диви животни, всеки организъм, знаете, си представлява една вселена от видове. Ако разгледате един човешки организъм, 90% от клетките ни не са човешки. И това се отнася за всяко живо същество на планетата. Тоест, ние ако пренасяме животно или растение, ние си носим и всички съпътстващи го микроорганизми. Както или ако пренасяме почва, ако не сме си измили обувките преди да сме се качили на самолета, ние пренасяме всички микроорганизми, които живеят в тази почва, която се задържава между грайфарите на подмета. И аз самата се занимавам с болестта на белия нос. Тя е едно такова заболяване. То засяга само прилепите, но е разпространено по света по всяка вероятност от хора.
Аз разказах повече за него в миналата презентация, понеже сега са дошли хора, които не присъстваха миналия път. Ще повторя накратко. Това е гъбично заболяване. Може да видите на снимката, бялото обрастване по носа на прилепа е самата гъба и тя засяга тези животни само по време на хибернация и зимен сън, когато температурата на тялото им е ниска. Защото гъбичката, белоносата гъбичка е студенолюбива и не расте при температури над 20 градуса. И какво е интересното при тази гъбичка? Тя от много време се срещала, както стана известно, в Европа и Азия, където към днешна дата не причинява сериозни проблеми. Но 2006 година за първи път беше регистрирана в Съединените щати, след това се разпространи в цяла Северна Америка и там причинява масова смъртност, защото прилепите нямат имунитет срещу нея. Т.е. това е един класически пример за така нареченото патогенно замърсяване. Това е един сравнително нов термин, може би през последното едно или две десетилетия въведен. И той описва процеса, при който хората, най-често ненарочно, пренасят микроорганизми от едно място на друго, където те не принадлежат. И по този начин микроорганизми, които на едно място са си нормално присъстващи, да речем, както са тези микроорганизми, които нормално живеят по кожата, те дори не защитават. Но ако ги пренесем на друго място, където те не би трябвало да са, вече може да се стигне до възникването на ново инфекциозно заболяване. И след като веднъж се стигне до такова нещо, много е трудно процесите да бъдат обърнати. Всъщност невъзможно е тези процеси да бъдат върнати назад. Но стига за белия нос, за него съм говорила отдавна. Искам да ви разкажа сега за хитридиомикозата. Това също е гъбично заболяване. Всъщност през последните десетилетия се наблюдава един възход в честотата на гъбичните заболявания, както при животните, така и при хората. На тази снимка тя е направена в Френските Пиренеи по време на една изследователска експедиция, в която се изследва смъртността вследствие от хитридиомикозата и тя, както виждате, е голяма. Тук просто изследователите са си подредили мъртвите жаби, които са намерили. Това е само част от тях. И заболяването е вече разпространено по целия свят. Между другото, статията в National Geographic, към която съм ви дал линк, е много хубаво и много добре написана. Препоръчвам ви да я прочетете, ако имате време. Не е написана за специалисти, но разказва цялата история на болестта. Тя е кожна болест и понеже сигурно знаете земноводните, каквито са жабите, те дишат през кожата си, да поемат и други хранителни вещества през кожата си и съответно, когато нейната структура бъде нарушена, това води до много тежки нарушения в функциите на целия им организъм. И за това смъртността е толкова висока. Сега, как се стига до цялото това нещо. Причинителят на заболяването се казва Batrachochytrium dendrobacteris. Това е латинското име на тази гъбичка. За сега над 600 вида земноводни са засегнати от нея. Тоест, имаме някакво огромно разнообразие от гостоприемници за един и същи патоген, което се среща сравнително рядко. Обикновено един патоген, дали ще е гъбичен, бактериален или вирус, засяга един или няколко близко родствени организмови вида, докато тук се случва нещо доста необичайно, да имаме толкова стотици видове земноводни.
Интересното е, че още през 70-те години на 20 век започва да се наблюдава много значителен спад в численостите на популациите на много земноводни. Но до 90-те години, т.е. имаме, вижте, един период от 20 години, в който хората не са успели да обяснят точната причина за това. И чак през 97 или 98 бива идентифициран причинителят на заболяването, батракохитрен дендробатидис. Както ви казах, ето това на тази снимка са спорите на тази гъба, с която тя се размножава. Ето ви, това съм ви го дала просто като пример за и колко са симпатични жабките, разбира се, но какво голямо разнообразие от видове хитридиомикозата засяга. Много е интересно от къде тръгва тази болест. Като цяло, когато изследователите се захващат да се занимават с дадено заболяване, дали сте в дивата природа или при хората, винаги имаме едни и същи етапи. Ние първо забелязваме някакви странни симптоми и необичайна смъртност, след това се опитваме да идентифицираме причинителя. След като успеем да го идентифицираме, много е важно, освен да започне да се работи върху създаването на някаква ваксина или някакво лечение, ние да разберем откъде този причинител идва. Особено това е важно, когато решаваме какви природозащитни мерки да вземем, за да опазваме дивите популации. И тези мерки се различават в зависимост от това дали причинителят е местен или някъде привнесен отвън. И ще ви дам пример. Ако предположим, че причинителят на хитридиомикозата е местен, той да кажем си е присъствал в джунглите в Южна Америка от дълго време, еволюирал си е там, възникнал си е там и изведнъж започва някакво заболяване, което ние не сме го наблюдавали преди. Това би означавало, че някакъв друг фактор има намесен. Може би климатични промени, които са довели до или промяна в патогенността, или в изместване на територията, която видовете обитават, и съответно до контакт между патогени и гостоприемни, който не е бил възможен преди, или пък някакви фактори, които водят до стрес у животните и те ги правят по-податливи на заболяванията. Тоест, ако имаме един местен патоген, по-скоро нашите мерки трябва да са насочени към смекчаване на другите фактори, които водят до обостряне на едно такова заболяване. Ако от друга страна патогенът е привнесен, т.е. той не би трябвало да се среща тук, където сме го намерили, но е дошъл от някъде другаде, то тогава основните мерки, които ние трябва да вземем, трябва да са свързани с ограничаването на по-нататъчното му разпространение. Как сега ние го разбираме това нещо? Не мога да ви кажа доста, защото всъщност същото е, което аз и моите колеги от Франция и от Германия правим с белоносата тъва. Ние събираме проби от един огромен брой индивиди. Изследваме, така да се каже, техните генетични подписи. Има методи, които работят като ДНК пръстови отпечатъци. Тоест, ние можем почти уникално да характеризираме всеки един индивид, който сме събрали. И когато ние съберем една световна, достатъчно голяма база данни,
ние можем да разглеждаме закономерностите в разнообразието на тези групи. И там, където разнообразието е най-голямо, обикновено там е източникът на популацията. И специално с хитридиомикозата, след едно десетилетие генетични изследвания, беше установено, че популацията източник, откъдето тръгва разпространението на заразата, това е корейският полуостров. Там разнообразието на батракохитриум дендроматидис се оказа много, много по-голямо, от колкото навсякъде другаде по света. И сега тук идваме към следващия въпрос. Добре, как се е стигнало до това разпространение? Хитридиомикозата не е особен проблем на Корейския полуостров. Тя си е присъствала там и си е живяла в общо взето мирно с тамошните видове земноводи. И проблемите тръгват, може би, около 50-те години с разпространението и по света. То е свързано с няколко фактора. Става като детективска история малко. Първият е Корейската война, която никой нарочно не пренася жаби, но тя, понеже е свързана с движението на страшно много хора, влизайки и излизайки от страната, някои без да искат биха могли да пренасят земноводни или самите земноводни могат да скочат, да речем, в някакви контейнери, в някакви кораби и така нататък. А второто нещо е, което не знам дали сте чували, жабите до сравнително скоро се използвали като тест за бременност. Това ли е публиката за това? Аз да. Публиката си мълчи. За всеки случай ще обясня. Това, жабата, която се използвала най-вече за тези за бременност, това е африканската ноктеста жаба, Xenopus laevis, която виждате на снимката. Имаме такъв екземпляр в музея, който не е ходил, може да ходи да види, когато отворим. Как се е провеждал самият тест? Жената, която се съмнява дали е временна, нали, отива до туалетната. След това, което тя изпишка, се инжектира в крачето на жабата и жената, ако е бременна, хормоните, които се съдържат в нейната урина, карат жабата да снесе яйца. Тези жаби, заради тази медицинска употреба, са разнасяни по целия свят, не са им правени изследвания дали са болни. И съответно това е изиграло една много голяма роля като фактор за разпространението на тази болест. Специално африканската ноктеста жаба не умира. Друго нещо е... Защо се катаме? Търговията с диви животни. Много хора смятат, че жабките са сладки и искат да си ги имат в терариума си в къщи. Но истината е, че че повечето зоомагазини те не правят непрекъснато тестове на това животните дали имат някакви заболявания. И тази търговия с диви животни, особено когато става дума за един пренос на далечни разстояния, играе голяма роля. Тоест, ето това е нещо, което ние можем да направим. Проверявайте, когато искате да си купите някакво екзотично домашно животно, дали то е тестване срещу болести, и проверявайте от къде е дошло. И ако не могат съответните продавачи да ви дадат тази информация, аз не бих поемала риска това животно да го
взимам и да го разпространявам. Първо заради болестите, второ защото една голяма част от търговията с диви животни, включително такива, които се използват за домашни любимци, е незаконна и ние купувайки си такива животни без да проявяваме необходимите изисквания, я подкрепяме. И тази търговия с диви животни, тя е много свързана и с сегашната ситуация. Не знам дали слушахте последните научни новини, но наскоро откриха коронавируси, подобни на COVID-19 в ето това животно. То се нарича люспеник или панголин и се среща в Югоизточна Азия. Сега не е ясно дали непременно прехвърлянето на COVID-19 върху хора е станало през панголина, но е възможно, защото към момента това е животното най-сериозно застрашено от нелегална търговия в целия свят. Понеже люспите му се използват в традиционната китайска медицина, има едно много, много интензивно бракониерство по отношение на тези животни. На някои места те се ядат и макар че търговията с тях е изцяло нелегална, много ресторанти все още предлагат меню от панголин. Въпреки, че през януари Китай, например, затвори тези животински пазари, става дума тук за един културен процес. Просто хората са си свикнали да се хранят по този начин и ще ни трябва една по-дълга културна промяна. И ние като по някой път клиенти на такива продукти, които идват от дивата природа, можем да помогнем, като се интересуваме откъде идва всичко, което ние си купуваме. Един друг пример за заболявания, ново възникващи в дивата природа, искам да ви дам от остров Хавай. А сега ви разказах как едно заболяване може да тръгне от един малък полуостров и да се разпространи в целия свят, където да причини масова смъртност на цели континенти. Обратният случай е дори още по-често срещан. Заболявания, които са си били разпространени на континентите, се прехвърлят на островите, където те се разрастват с много по-голяма сила и сериозност, отколкото на континента. Защо? Пак поради същата причина, че на островите съответните гостоприемници могат да нямат имунитет. Всички островни видове, те са много по-чувствителни към заболявания, нови заболявания, защото те дълго време са живели в изолация. И особено това се отнася за хавайските острови. Всъщност Хавайския архипелаг е най-отдалеченият архипелаг на света от континентите. Тоест там имаме горе-долу максималната изолация, географска, която можем да постигнем на планетата. И много видове са си еволюирали там. Те са различни от континенталните видове, уникални и съответно уникални подедливи на чужди патогени. И ето това, което виждате на снимката, е цвета на най-емблематичното за хаваите дърво. То се казва ухия, може да расте направо от лавата. Тоест, той играе много голяма роля в почвообразуването и в заселването на тези територии, които след извигването на вулкан, което на един вулканичен остров се случва много често, биват на практика мъртвени, но след това сравнително бързо те биват заселени отново. И до голяма степен благодарение на това дърво. И то в момента е нападнато отново от гъбично
заболяване, то се, гъбата се нарича цератоцистис. Има всъщност два вида. Единият е малко по-опасен, другия по-малко. И ето, симптомите се характеризират с пожълтяване на листата на дървото и то след известно време изсъхва и умира. И можете по неговото стъбло, тези черните неща, ето тук с стрелката или ето тук, това можем да видим къде гъбата расте. Не е ясно от къде е дошло това заболяване, но е ясно, че то не е местно за Хаваите. И предстои да бъде изяснен точен неговия происход. Възможно е по някой път непатогенни линии на даден организъм да са пристигнали на ново място, след което обаче те да хибридизират, да се размножат с други линии, тогава те да се превърнат в патогени. Но това, между другото, е една от причините ние да продължаваме с мерките за ограничаване на микроорганизми, дори когато някакви техни представители вече са стигнали на друго място, защото ние никога не можем да знаем какъв ще е резултата от тяхното полово размножаване. Може резултата да е получаването на някаква нова линия, която да има много по-сериозни патогенни свойства, отколкото предишни линии, които вече са си присъствали. А сега какво можем да направим за това заболяване, специално по ухията? То се разпространява от една страна, може от вятъра, от друга страна, ето от тези бръмбърчета. Те се казват амброзиеви бръмбърчета и когато те дълбаят в кората на дървото, резултатът от това е един микроскопичен дървесен прах и ако който може да се разнесе от вятъра или да попадне в почвата и ако съответното дърво е било заразено, така инфекцията може да се разпространи. И другото нещо са хората. Всъщност мерките, които на Хаваите са взели, основно за ограничаването на заболяването е просто една по-голяма хигиена на хората, които трябва да си мият и да си дезинфекцират обувките или пък колите, когато се придвижват от едно място на друго. И една такава хигиена, всеки човек със здрав разум би се съгласил, че ни е добре да спазваме, когато пътуваме. Защото повечето заболявания и повечето микроорганизми в дивата природа, истината е, че не са ни известни. Ние, човечеството, тепърва започва работа по този въпрос и много по-ефективно ще бъде ние да насочим нашите усилия към превенция, вместо към лечение, особено що се отнася до лечението на дивата природа. Защото ние дори когато успеем в лабораторията, и това в повечето случаи в действителност бива постигнато, да разработим някакво лечение или ваксина, прилагането му масово сред дивата природа е много близко до невъзможно. Още един пример от Хавайските острови, той е свързан пък с пренасенето на чужди видове животни. Това е птичата малария, която като цяло се среща в много части на света. Доста често нали, птицата боледува, но не е смъртоносна. На Хаваите обаче, тъй като птиците не са имали имунитет, те боледуват смъртоносно и всъщност много видове заради това нещо са застрашени от изчезване. И това са видове, които са уникални, не се срещат никъде другаде по света. Защо се случва това? Ами защото на Хаваите до 19 век комари изобщо не е имало.
Вие знаете, че маларийният плазмоди, това е един едноклетъчен паразит, той се пренася от комари. И комарите на Хавайските острови пристигат чак с китоловните кораби. Не, на мен не пречи. Да, иска някой да попита нещо? Добре. Продължавам си. И съответно с тях пристига и маларията. И в момента природозащитните организации там полагат доста големи усилия за премахването на комарите и по този начин за спасяването на техните местни птици. Така специално птичата малария не могат да боледуват хора. Нейният причинител отново е от род плазмодиум, само че е друг вид. Но интересно за тази болест, за маларията като цяло, че тя може би също е зоноза, може би тя е дошла от животни върху хора преди няколко хиляди години, както показват генетични изследвания. Всъщност сега, докато се подготвих за тази презентация, и ми попадна една статия за генетичното изследване на маларийния плазмоди. Ето тук на тази схема, това е едно филогенетично дърво на маларийния плазмоди. И тук с зелено виждате този, който причинява маларията при хора. Ето тук с лилаво е този, който се среща при шимпанзета. И виждаме, че този при хората е един вътрешен клон, част от този при шимпанзетата. Което най-вероятно говори, че този зеления е произлязъл от лилавия. Което пък говори, че по всяка вероятност имаме едно прехвърляне, станало от шимпанзетата върху хората. И такива прехвърляния с всяка една изминала година се случват все по-често, защото хората с нарастващата си популация и нарастващите си градове просто много по-често навлизат в местообитанията на дивите животни и оттам контакта се увеличава. Поради всички тези причини, към момента лекарите, ветеринарите и природозащитниците по света се обединяват около една концепция, което се нарича единно здраве. Тоест, ние вече сме стигнали до разбирането, че здравето на хората не може да бъде разглеждано отделно от здравето на околната среда и здравето на животните. Това са си просто различни страни на едно и също нещо и затова в момента изследователските институции се стараят да изграждат едно такова сътрудничество между хора, специалисти от различни области, за да може ние по-добре да управляваме околната среда. И аз затова искам да използвам се сега да кажа, хубаво е едно от предимствата на изследване, че хората започнаха доста да четат и да слушат научна информация и медиите. Аз не бях чувала преди толкова много да говорят за наука, което е прекрасно. И затова аз искам да подчертая, че ние ако се искаме наистина в дългосрочен план да се грижим за нашето здраве, това задължително трябва да започне от началото. Взимането на мерките срещу коронавируса е необходимо, но то е най-последното нещо, което ние можем да направим. Ние ако започнем с едно по-добро опазване на природата, ние по този начин борим проблема от неговия корен, т.е.
бихме могли много бъдещи подобни епидемии да ги предотвратим, ако мислим предварително. И сега ще използвам това, че ме слушат малко хора, да кажа, че извънредното положение, значи това са само примерите, които просто съм отворила и съм прочела от днес. Аз предполагам, че те са много, много повече. Извънредното положение не е причина нашето общество да се съгласява с приемането на закони, които са в ущърб на здравето и на околната среда, защото това в дългосрочен план ще се отрази много по-тежко на нашето здраве. И първото нещо, което се случва в момента и се опитва да го приемат заедно с закона за извънредното положение, е това да се изгарят лежали пестициди, то се опитва да мине по-край медицинските отпадъци, които е необходимо да бъдат обработвани незабавно, защото нали, просто те стават повече, но въпросните за лежали пестициди, те са си тук още от времето на комунизма, не е спешно тяхното изгаряне. И в България нямаме, за съжаление, такова съоръжение, което може да ги изгаря безопасно. Тоест, ако нашето общество позволи това да бъде разрешено и това да се случи, ще е доста зле за човешкото здраве, защото става дума за много, много вредни вещества. Може от линковете да си прочетете повече. Проежа на Друганско-Лашкото езеро, просто го сложих, защото това е нещото, което ми попадна днес, като от многото строежи по Черноморието, което в момента, понеже общественото внимание на София друго, се опитва да бъдат разрешени с надеждата никой да не забележи, включително на защитени територии, специално Друганско-Лашкото езеро е от световно значение за опазването на много-много видове мигриращи птици. Магистралата през Кресненското дефиле съм я сложила. Тя не е нов случай. Повечето от вас сигурно са чували. Но съм я сложила, защото наскоро ми направи впечатление как правителството благодари на учените по телевизията, което беше много мило и всички го оценихме. Но в същото време, когато сме против инвестиционен проект разрушава защитена територия, същите хора, които сега ни благодарят, ни обвиняват. И затова аз искам да използвам да кажа, че когато дадена природозащитна организация или научна институция е против унищожаването на природни местообитания заради инвестиционен проект, това в никакъв случай не е, защото някой е против икономическото развитие. Това е, защото ние просто мислим малко по-дългосрочно и защото доста добре знам, че една добре запазена природа е свързана много и с едно добро човешко здраве. И си мисля хората, че би било добре това нещо да го запомнят. Просто грижа за природата да си стане едно обичайно нещо от нашето мислене. Това беше от мен днес. Ще се радвам, ако някой желае нещо да попита или да добави. Може да слушат някои хора, които също са специалисти в свързана област, ако искат и те могат да кажат нещо. Ехо. Да, чуваме се. Аз съм лелечи съпка. Имаш ли въпрос? Ами имам въпрос. Да. Беше страшно интересно, макар че в началото не можахме да се включим и да чуваме звука, а после се оправи. Много ти благодарим. Страшно интересно и полезна лекция беше. Аз от няколко дни си мисля, в Китай взимат ли се някакви мерки, законове против тези пазари, които са развъдници, така да се каже, на всякакви болести?
Да. Ами Китай в края на януари той официално ги затвори тези пазари, което тя Световната природозащитна общност отдавна препоръчваше това нещо. Сега се случи. Сега продължи да видим, нали, в бъдеще как ще се развие това. От друга страна, вчера прочетох новина, че започват пък да препоръчват меча жлъчка като лек срещу коронавируса, което, разбира се, не работи срещу коронавируса, но за сметка на това води до едно засилено бракониерство по отношение на мечките. Имаме един дълъг път, който трябва да извървим в посока едно по-справедливо отношение към животните. То трябва да стане културна революция. Да, още взето проблема е в културата, защото един закон лесно може да се въведе, съвсем друго е хората да се съгласят с него. Да. И аз така си мисля, че ние всъщност сме постоянно застрашени от тази тяхна култура, в този смисъл. Ами, то да, сега в случая, нали, то тръгва от Китай, в други случаи тръгва от други държави, така че, нали, не би трябвало ние да сочим един виновник, нали, просто... В случая е това, но като цяло търговията с диви животни, тя е световен феномен, защото едни продават, обаче други купуват. Също така пък западните държави, така наречените развити държави, те заради прекомерната употреба на антибиотици пък засилват, нали, еволюцията на резистентни щамове, патогени микроорганизми, които също се разпространяват по света. В различните райони по света има различни проблеми, но всички те са свързани. Тоест, ние по-скоро трябва да се опитваме в момента да мислим на глобално ниво, защото, както видяхме, проблем в една държава, той не се остава там, той много лесно да се разпространи. Да. Еми, добре, много интересно беше. Не, радвам се, че ти е било интересно. Както казват на руски, так държать. Да. Поздравявам те, Вили, специално. Благодаря. Оставям те на твоите колеги. Добре. Хубаво, колко желавам. Много ти е интересна специалността, с много широки така познания трябва човек да подхожда към природата. Опитваме се. Само че не знам сега, като дойде лятото, как ще се спасяваме от комарите. Не знам. Ще го мислим тогава. Да, думата на останалите. Вили, и аз имам един въпрос. Добре, слушам. Не става. Първо, ние тук сме две, да знаеш, бройката е двойна. Добре. Пред компютъра сме две. Второ, сега като говори за това заболяване по тези дървета на Хавайте, yeah, се сетих за нашите кестени. Нещо интересувало ли си се за това заболяване по кестените? Не съм се интересувала подробно. Мисля, че пак е гъбично заболяване. Да почнем ширите. Ими, не съм сигурна за всички като цяло, не съм толкова работила с заболявания при растения, но... Някаква диверсия казаха, че така всички чимшири измряха. Да, подобен е принципа на всичките такива. Нали? Повечето са си присъствали, но се разпространяват или заради някакви промени в околната среда, или за... заради действията на хората. Аз може ли да кажа по темата, понеже да, колегите ентомолози са ме осветлили за чимшира? Да, има един инвазивен вид, някаква насекомо, което не му знам точно името, да, но е внесено и ужасно ги нападайте, не могат да се справят. А пък за кестените, доколкото си спомням, Стоян Бешков ми е разправял, че това са миниращи амулец и те слагаха едни феромонни ловилки, които помагаха в справянето, и мисля, че в общината го знаят това и има там някакъв план за действие, но
това е просто, че със сигурност е причинителят някакъв вид насекомо. Толкова. Даже не съм нито зоолог, нито нали, разбирам тия неща. Това го знам от колеги само. А мога ли аз да попитам във връзка с това заболяване, което оригинално идва от прилеп, обаче имаше един репортаж на Хиляна Дундарова, която каза, че то задължително трябва да мине през друг гостоприемник, за да премине върху човека. Ами, аз това така разбрах. Да, говориш за коронавирусите. Сега, примерно, за САР, за тежки остър респираторен синдром, понеже вече мина известно време и там доказаха, че той е пак коронавирус, подобен на сарния. Там доказаха, че междинният гостоприемник е едно животно, което се нарича цивета, което също се продава на тези пазари. Той е пак един бозайник на външен вид, прилича малко на, не знам, на златка. Не е свързано, но така изглежда. И най-вероятно е стало прехвърлянето от прилеп през такова животно, през... Тоест винаги има такъв междинен гостоприемник, защото тя обясняваше това с физиологията при прилепите и при хората нямало как да се получи директно. Не знам дали винаги при еболата, мисля, че беше станало директно чрез трансплантацията на прилепите. Но доста често става чрез междинни гостоприемници. То го има и моментите просто междинни гостоприемници, които се търгуват, нали, просто по-често имат контакт с хората. Нали? Може и при много такива заболявания става чрез домашни животни. Например, прилепа изхвърля полуздъвкан плод, който е ял, прасетата го изяждат. Нали? Там вирусът се размножава и чрез прасетата заразява хората. Mm-hmm. Аз само мога да добавя, че не е необходим междинен гостоприемник по принцип, просто много по-рядко се случва директен контакт между прилеп и човека. Това, което Хелианка обясни с температурата, е свързано с това, че просто прилепите заради активния им полет, те реално съществуват с много по-висока температура по време на жизнената си дейност и заради това много от тези вируси не могат да ги атакуват тях директно. А пък нас, понеже нашата температура е постоянна и е по-ниска, нас могат да ни атакуват. Това е общото с температурата. Това да, ама дали е броненосец към човека или е минало директно от прилепа? Прилеп или е ял броненосец, въпросният китаец? Ами, аз не знам всъщност те да се хранят с бронености, честно казано. Ни с пангулини, сигурно си. А, с пангулини, да. Те използват люспите на това животно, го използват пак за някаква неформална медицина. И най-вероятно е станал от пангулин. Още е рано да се каже. Тоест това, което нали, те правят, проверяват дали коронавирусите присъстват в съответните форми, но те първа ще се изяснява нали, как ще стане. Най-вероятно ще открием много, много видове животни, подобен на COVID-19. Да, и какво е да пътешествате? Какво ядете като пътешествате? Сега се сетих, че ви сте били там, общо за тия места. Ами със сигурност не ядем прилепи. И аз прилеп не бих яла. Но то това е, че всъщност в цяла Азия, не само в Китай, те си един огромен деликатес. В Индонезия това им е най-любимото нещо. Аз като работих там и местните хора супер голям интерес идват с мен да ловят прилепи. Аз докато ги ловя и те си буквално си топаха стомахчетата. Искаха да усвоят нови методи. Аз опитвах да им обясна, че са опасни. И сега някои от моите индонезийски приятели всъщност ми писаха да ми кажат, ама ти си била права. И аз съм добри утре, нали? Си е проблем и за жалост в момента това, което се случва е, че дискусията, вместо нали, да се говори за това
нали, как трябва да намалиме консумацията на тези животни. По-скоро се води за това колко са вредни прилепите и наистина има много голяма нужда от положителна реклама за тяхната важност за екосистемите като цяло, защото просто буквално на някои места в света, в момента някакви масови избивания на прилепи в Южна Америка се случват, именно за да се понеже хората се страхуват от в момента коронавирусът, но истината е, че в 99,9999% реално коронавируса се разпространява от човек на човек и е било само единичен случай да се разпространи от животно. Всъщност ние хората сме тези, които си инфектираме един на друг, а не толкова дивата природа. И затова много благодаря на Вили, че се взе с целия курс. Мисля, че страхотно се получава и се надявам да ги публикувате, така че повече хора да могат да чуят лекциите. Да, еми аз благодаря за допълненията, които бяха много, много полезни. И не знам, надявам се хората наистина да научават нещо ново. Приключвам сега записа, за да